Вау! Тези лимони са кисели. Куентин, ти си късметлия, само един. Кейт има 10 лимона. Виж това. Тя не е доволна от това, а Софи има 100 лимона. Това е много. И как ще ги изяде всичките? Добре, ще погледнем това по-късно. Сега е ред на Куентин. Наистина ли? Добре, нека опитаме. О, колко е кисело! Твърде кисело е! Чакай, имам идея! Мога да изпия целия сок от лимон през вкусна сламка. Да, вътре в тази сламка има топчета с вкусна ягода. Ако пиеш лимонов сок през нея, вече не е кисел. Всичко е сладко и ягодово. О, добре, все още е малко кисело обаче. Кейт, твой ред е сега. Добре, нека опитаме. Но не искам! Хайде, Кейт, можеш да го направиш. Разбира се, че можеш. Кейт, ти си най-добрата. Благодаря за подкрепата, момчета. Сега определено мога да се справя. Нека вземем 2 лимона наведнъж. О, не, чакай, твърде е кисело. Непоносимо! Това е твърде ужасно. Никога не съм опитвал нещо по-кисело от това. Не е останало много. О, цялото ми лице се схваща. Можеш да го направиш, Кейт. Ти си силна. Ура! О, благодаря, приятели. Не остана много. О, колко е кисело. Цялото ми лице се схвана. Блех, добре, приключих. Софи, сега е твой ред. Имаш 100 лимона. Ти също можеш да се справиш. Да. О, всъщност, имам идея. Мога да направя лимонада. Знаеш какво казват? Когато животът ти поднесе лимони, трябва да направиш лимонада. Добре, изцеди целия сок от всеки лимон. Точно така, едно по едно във всяка чаша. И сега, остана последният. О, ето го. Чудесно! Сега ще добавим малко захар и лед. Добре, точно така. После лед направо в чашите. Нека разбъркаме всичко с сламки и да го опитаме. Почти готова. И мога да пия от всички сламки наведнъж. Вкусно е. Това беше страхотна идея. Да, прав си. И съм готов. О, толкова съм пълен. Съжалявам. О, а какво има там? О, добре, това е, което искам да ям. Вкусна торта. Ще опитам. Ей, това е болезнено. Да, няма проблем. Взимаме формата с квадратна Аз се форма. махам. Изрязваме пандишпан. Ще премахна излишното. Отрязах друг триъгълник. Точно така. И тук също. О, какво е това? О, хайде, да вървим. Браво, Бети, почти стигна. Чудесно. Да, благодаря, бабо. Добре, имам квадратна Сега форма. 2. И имам супер буба. Можеш ли да ми помогнеш? Добре, какво трябва да направя? Мисля, че това ще бъде... Наистина красиво. Добре, да го завъртим. Още малко. И готово. Как? Виждаш ли? Сладка Яка къща. торта. Лошо. Харесва ли ти? Готова ли е? О, колко е смешно това! Ще взема хрупкави топинг тук и ще излея дебел слой върху всичко. О, да! Перфектно! Сега върви. Това ще се използва. Готино, нали? Внимавай с колата си от вафли. О, съжалявам, бабо! Но можеш да го държиш така за малко, докато украся тортата с тези вафли. О, ще бъде великолепно! Виж това! Нали? Не мога повече. Какво става? О, какви глупости, бабо! Можеш ли да държиш моята кола от шоколад? Какво? Хора, тук ме използвате. Стига! Само за малко, бабо.
къщата си, но с шоколади, не с вафли. О, да! Това е перфектно! Обожавам го! Добре, бабо! Виждаш ли? Но моето е по-добро. Не, това не е вярно. Моето е. Не мога да го държа повече. Какво направи? Това беше ти. Не, ние сме съперници за винаги. Бас ловя, че нямаш кит-кат шоколад в твоя комин. Ами, аз не. Но ще имам течен хуба-буба. Не се притеснявайте, хора. Добре съм. Какво става пак? Спрете това. Подлодявате ме. Стига. Здрасте! Трябва да направя и торта. Ето я динята. Нека я нарежа сега. Бабата приключи. Сега трябва да украся всичко с кората и да добавя малко грозде. Това е здравословен избор за торта. Повече плодове. Състрадят. Това е идеално и не само къща, но и двор. Виждаш ли? Свършихме, скъпа. Вау! Има толкова много Торти! различни. Виж тази! Направена е от диня. О, и вафли! Нека първо пробвам тази. Толкова много шоколад вътре. Това е вълнуващо. Вкусно! Толкова вкусно! Добре, нека да опитам този с хуба-буба. Вау! Благодаря. Толкова готино! Благодаря, сестричке! А сега този шедьовър с диня! Вау! Толкова красиво и сочно! Обожавам го! А в градината има грозде! Вау! Толкова освежаващо! Тази комбинация е победителят! Виждаш ли? Казах ти, здравословното печели най-доброто! Яко, предполагам. Шоколад, това обичам. И имам 10 шоколадови блокчета. Супер! Вау! Имам цели 100 шоколадови блокчета. Толкова съм щастлив. Вау! Никога не съм ял толкова много, но сега е мой ред. Имам само един. Нека го разделим на малки парчета, за да се насладим на всяко от тях. Толкова вкусна. О, да. Беше твърде бързо. Последният остана. Готово! Нейт, какво искаш? Вивиан, твой редай. Разбира се. Искам скоро да опитам шоколада. Нека започнем с първото парче. Колко е вкусно! Чакай малко, имам идея. Ще начупя шоколада на парчета и ще ги сложа в тези чаши. Сега ми трябва микровълнова. Слагаме чашите вътре и го включваме. Нека изчакаме. Какво си помисли, Вивиан? Готово! Сега имам шоколадови смутита, направени от чист шоколад. Какво може да бъде по-добро? Слагаме чашите в каска с тръби. И сега потапяме тръбите в напитката. Нека го сложа на главата си и да опитам. Не е ли страхотно? И е толкова вкусно. Нейт, твой ред. Най-накрая толкова съм гладен. Нека опитаме да отхапем малко шоколад тук. О, да, това е страхотно. О, шоколадово блокче падна от бара. Не това! Колата се люле! О, не! Ще се срути. Ах, внимавайте, момчета. Няма
начин сега сме покрити с шоколад. Ох, боли! Добре, че нося каска. Така е по-безопасно. Всичко наред ли е? Вау! Момчета, заседнал съм. Помогнете ми! На какво се смеете? В шоколадов затвор съм и никой няма да ми помогне, сериозно ли? Добре, нека ти помогна. Една плочка липсва тук. А сега можем да ядем твоя шоколад. Трябва да я сготвиш. Хайде! Добре! Всичко ще бъде направено. Цяла торта! Всичко за теб, скъпа моя! Лесно е, Санди. Изрязваме кръгла дупка в самия център на тортата. Слагаме малко шоколадов крем. Още крем. Искам да направя висока торта. Така че, колкото повече крем и ботове, толкова по-добре. Вау! Какво е това? Кой се осмели да направи това? Речиш ми? О, шефе, не трябва да си толкова нервен! Целият си се изчервил? Успокой се! О, добре. Нека го опитаме. Чудесно! Наливаме сметана във формата за торта. Оставяме всичко. Така. О, невероятно! Малко шоколадова глазура отгоре. Ами, искам да направя нещо. Не съм наистина най-добрия готвач, но... Вау! Шоколадови пръчици! Това са Поки Стикс! Всички ги обичат. Готино! Прилича на таралежова торта с очи и уста. Каква забавна торта! Харесва ми! Глазура с вкус на скитлс. Много е вкусна. Наливам я в дупката в центъра на тортата. Хубаво! И продължаваме! О, Малтесърс! Обожавам ги! Толкова са красиви! Слагам ги около тортата си! О, баба и шефът имат страхотни торти! А моята торта е толкова страшна! Съни определено ще се оплаши! О, спешно ми трябва идея! Сетих се за нещо! Имам хлебарка! Операция хлебарка започва! Кой направи това? Бабо! Хлебарка! Мразя насекоми! Ох, да се отървем от него! Жалко за теб! Изчезна ли? О, не! Той все още е жив! Ще те унищожа! Готвачът Зак винаги е победителят! Какво се случи тук? О, не! Това за мен ли е? Какво стана? Нека опитаме това, което имаме. Отвратително е. Това е бъркотия. Кремът е вкусен, но тортата е ужасна. О, поне това прилича на торта. Да опитаме парче. О, наистина е вкусно. Харесва ми. Тази торта печели. Да, плана ми проработи. Сега имаш яйцата. Това е отвратително. Клой има едно яйце. Дори си късметлийка, защото другите имат повече. Тина има 10 яйца. Но Ким, погледни това бедно нещо, има 100 яйца. Ужасно е. Но ще отложим този момент. Нека започнем с Клой. Хайде, пробвай. Добре. Нека да счупя едно яйце и право в устата ми. Уф, колко е отвратително! Дори е трудно да го преглътна. Отвратително е. Но не ми трябват черупките. Уф, гадно. Нека ги изхвърля. О, съжалявам, Ким. Но изглежда смешно. Ако е така, дръж го на носа си. Изглеждаш като клоун сега, но без червен нос. Това също е смешно.
Сега, мой ред ли е? О, не искам това. Добре, нека опитай. Нека започнем с едно нещо. О, как мога да го изям? Така е, мога да си направя бъркани яйца. Те определено ще бъдат по-вкусни от ядене на сурови яйца. Нека го счупим направо върху тиган. Страхотно! И още едно. Нека да счупя всички яйца направо в тигана. Точно така. Сега нека затворим капака и да изчакаме. О, нямам търпение да го опитам. О, гладен съм. О, чакай! Помирисваш ли го? Мирише на изгоряло. О, не! Моите бъркани яйца. О, не! Изгорели са. Трябва да ям изгоряло. О, не! Това е дори по-ужасно от яденето на сурови яйца. Колко ужасно! О, не, Тина! Само ти можеше да направиш това. Това е най-простата рецепта. Добре, сега е ред на Ким. О, вече забравих за това. Добре, мисля, че имам идея. Защо трябва да го изям? Мога да бъда кокоша мама. О, и ми трябва само малко топлина. Хайде, малки пиленца, излюпете се. Ще бъда вашата пухкава кокоша мама. Вау, вижте това. Някой вече се е излюпил. Ура! Вижте моите пиленца. Толкова са сладки, толкова пухкави. Момичета, сега съм мама и имам много пухкави пиленца. Ох, толкова са меки. Искам да ги погаля. Ще те нарека сладурче, защото си толкова сладък. Ким, мога ли да взема едно за себе си? Наистина много обичам това пиленце. Кой би предположил, че Ким ще стане майка на пилета? Какъв прекрасен момент! Толкова е забавно. Чинията е съвсем празна и съм толкова гладен. Здравей, малка принцесо! Моето име е Барби. Дойдоха да те нахранят. Какво е това? Изглежда толкова страшно. Здрасти. Дойдох да готвя. Перфектно. Да започнем Кулинарно отново. Предизвикателство. Добре, трябва да направиш желе в бутилка. О, да, ще бъде направено. Това ще е най-доброто желе. Но първо трябва да се обадя и да поръчам хранителни стоки. Добре е, че има доставка. О, ето го нашето момче за доставка. Перфектно! Колко бързо донесе всичко. Сега мога да започна да готвя. Първо, слагаме хъбо-буба и шоколад в тенджера. И я включваме. Нещо се обърка. О, вау! Това е готино. Тази ръка е малко страшна, но със сигурност е полезна. Благодаря ти много, ръка. А сега вземаме нашия тигън и изливаме го право в бутилката. Перфектно! Внимателно, така че да не разлеем нищо. О, и сега бутилката ни е пълна догоре. Не забравяйте да махнете фунията. И е толкова красива. Благодаря ти, много ми помогна. Ето вашия пръстен. Хей, махай се от тук. Сега ще ям няколко експлозива. Това ще ми помогне да намеря малко мед. Перфектен изстрел. О, да! Ето го кошерът. Сега нека да изтискаме целия мед направо в бутилката. Перфектно! Сега нека бързо замразим всичко. О, да! Свърших. Ето, заповядай. О, вау! Яко! Благодаря. Нека първо опитам тази желе от Кока-Кола. Не е лошо, но исках нещо по-оригинално. Сега да опитаме от желето на Барби. О, да! Толкова е сладко и вкусно. Това печели. О, наистина ли? Много ти